Имам удоволствието да ви представя учениците от втори клас на основно училище Черноризец Храбър, град Варна. През цялата учебна година работихме по проект Млад родолюбец. Нашата основна задача беше да запознаем децата с героите на Априлското въстание. Прекланяме се пред подвига на вашите деди и прадеди. Тези деца знаят за славното минало на вашия град. А вече трети ден сме тук и знаят, че вие, днешните граждани на град Брацигово, сте прекрасни хора. Благодарим ви за гостоприемството и от името на всички казвам, обичаме ви и пак ще дойдем. Приемете нашия поклон, изразен в стихотворения, песни и танци. My God!
турски с хвърковати тракийски коне. Тя зовяла на бунт и въстание всеки българин с мъжко сърце и усетили турски тирани как земята по тях се тресе. И когато в огромни огньове Панагюрище сяло било, над пожара Бенковски отново бил надежда и вярно крило. Върховатата чета отлитна, планините свободни лежат, но дочуваме конски копита от Балкана до днес да кантят. Върховатата чета силно ехо на копита буди се със своя звън. Иде през горите четата в моя сън. Иде сам Бенковски с нея. Иде страшен, иде мил и под звездите му греят огньовете на април. Тази върховата чета над веселките хвърчи, над тъмници, над кланета, над сърца и над очи. Гдето мине викещи и България с нея през годините лети. Панагюрските въстаници, боят настава, тупат сърцани. Ето ги близко нашите душмани. Кораж, дружина, вярна, сговорна, ние не сме вече рая покорна. Нека с удар врага да смажем, нека му гордо, братя, докажем, че сме струшили мръсни окови, че сме свободни, а не робове. Гнездо на герои, слава, вечна слава на чедата свои, на своята пепел и на своя гроб, дето храбро падна възстанали роб. Слава теб, че ти се удържа до крайност и бори се с пушек и падна състоянност. Ти в борбата черна и пред турски гнев издигна високо твоя свилен лев. И глава не клюмна, и меча не даде, и твоята светиня срамно не предаде. И нашата свобода ти я освети, и за толкова жертви гордо отмъсти. Поклон на теб, граде, пепелище прашно, на борба юнашка, свидетелство страшно. 9 годин той скиташе бездомен, без сън, без покой, под вънкъсност чужда и под име ново, и в сърце порасло, и за кръст готово, и на робите слепи в робската страна носи съзнание, крепост, светлина. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна, обща веселба, часът на която беше неизвестен. Изпитваше кой е сърцат, си реч честен, участник да стане в подвига свят. Всяки един слушател беше му и брат. В бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и като дете прост, и като учелник живееше в пост. Горите, полята, познати му бяха, всичките пътеки кракът му видяха. Пустинята знаеше неговия глас, хижата го знаеше и на всеки час вратата и за него отворена беше. Той се не боеше, под небето спеше, ходеше замислен, сам си, без другар. Тая заран лате, до вечера стар, одеве търговец, сега просяк дрипав, кога беше нужно, хром и сляп и клипав. Днес в селото глухо, утре в някой град, говореше тайно за ближний преврат.
за бунт, за свобода, за смъртта, за гробът, и че време вече да въстане робът, че щастлив е оня, който дигне пръв народното знаме и пролее кръв, и че трябва твърдост, кураж, постоянство, че страхът е подлост, гордостта, пиянство, че равни сме всички в големия час. Той внасяше бодрост в народната свяст. От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Хей там зад горите, много е далече. Нямам татко, майка, ази съм сирак. И трепея малко, зима дойде вече. Ти, Батак, не си чул, а аз съм му там. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще се съвземе. И черквата наша, Чичо, изгоря, и школото пламна, и девойки 200 станаха на въглен, някой ги запря. Тъй много още дяса и невести. Ти, Чичо, не си чул заради Батак, аз съм отамо, много е далече. 2 дни тук гладувам, щото съм сирак и трепея малко, зима дойде вече. Имаше море голямо, вечно весело засмяно. Всяка твоя мъничка река, всяка твоя малка долинка е обсипана със светлина и няма тя за нас